Стъклата ще изпотроша, ще ти запаля къщата и всичко. Живота ти ще унищожа, ако ми кажеш, че за теб съм нищо. И ще те вкарам в лудница, ще пиеш вътре мислики за мене и ще те блъскат с хапчета. Акъла да ти дойде, че съм с тебе. Представяме, че нашата вакса, керамичната вакса, отговаря на всички бои. Боите не са определени. Просто на всички бои отговаря ваксата и сега в момента почваме и ще ви дадем ефект. При всеки скандал вкъщи е ад и чини хвърчат, съседи звънят. Ненормална любов е нашата с теб, но я искам. Стъклата ще изпотроша, ще ти запаля къщата и всичко. Живота ти ще унищожа, ако ми кажеш, че за теб съм нищо. И ще те вкарам в лудница, ще гниеш вътре мислики за мене и ще те блъскат с хапчета. Акъла да ти дойде, че съм с тебе. Това вече ще показваме ефекта на серамик ваксата, че за всички бои става. За табло специален препарат, дето не държи прах, без прах. Препарат за джанти и шампуана с полиране. Аутошампани с полиране. Препарат за джанти. Помагателно, без мондо. И за изгорали пластмасови спречни. Съвсем други продукти имаме. Просто тази вечер ще ви покажем, че нашата керамичната вакса е за всички бои. Неопределена боя за всички бои. След малко ще почваме да тестваме и ще видим. Някой да ме спре, ще умре. Стъклата ще изпотроша, ще ти запаля къщата и всичко. Пак ви представяме нашата вакса, керамичната вакса за всички бои. Не са определени боите, просто универсална вакса е. След малко и даваме. Ще гниеш вътре мислики за мене и ще те блъскат с хапчета. Почваме се търкаме ваксата. Карадачо пепе. Стъклата ще изпотроша, ще ти запаля къщата и всичко. Живота ти ще унищожа, ако ми кажеш, че за теб съм нищо. И ще те вкарам в лудница, ще гниеш вътре мислики за мене и ще те блъскат с хапчета. Значи пак ги представяме нашия силиконова основа спрей за гуми и почваме сега да пускаме видите ефекта как е. Във всички районни бе. Приятели, само ще една кола влиза за дръскотинки. Значи тук ще сега влиза. На бронята има бая дръскотинки. Сега ще ви покажем нашата вакса пак. При всеки скандал вкъщи е ад и чини хвърчат, съседи звънят. Ненормална любов е нашата с теб, но я искам. Приятели, пак ви представяме нашата керамичната вакса за дръскотинките, не само за боята и самото за дръскотинките стават. Ето го нашата вакса. Значи предпазва от слънце, от вода и от дръскотинки. И ще те вкарам в лудница, ще гниеш вътре мислики за мене И ще те блъскат с хапчета. Акъла да ти дойде, че съм с тебе.
Kişi titokar yapar, autokangar. Bakın, sana bakın. Дръскалар yok дръскалар. Изчезнаха. Дръскотирите ги няма. Ако си обичате колите, нека заповядайте тук. Нямаме час. Нямаме час. Колко имаме клиенти, до толкова работим. Шум я клаш. Тя клаш, бе! Нека да заповядат. Имаме и добавки, имаме и тунинки части, имаме и ключодържатели, всичко необходимо за една кола. Който си обича колата, нека да заповяда, ние ще го правим от тук нататък. Нека да заповяда. Аз съм доволен. Гледайте за какво става въпрос, всичко е наяве. Даже и сега няма. Керамичната вакса ни е 1:1 за всичко. Всички продукти са налични. Работим нон-стоп. До кога имаме клиенти сме тук. Просто ще чакаме вашите поручки. Клиент ни е дошъл първо за чантата. Направихме цялата гама. Ето е гамата. И тук ще имаше дръскотинка, пак изчезна. Това беше бонуса. Да е жив и здрав и без аварийно. Само 150 лева. Само срещу 150 лева. 250 лева струват всички продукти, само за 150 лева. И плюс картончета за стелки. След измиване. Дай чантата. Чантата, дай. Това са за стълките. Това е след измиването на колата. След това помивка. Да, след измиване. Поддържа. Жив и здрав, брат, жив и здрав. Купих си много неща. Бъде жив и здрав, без аварийно, брат ми. Ето, заповядай си пари. Да не дараш вече колите на хората. Доволен ли си? Доволен ли си, брат ми? Много съм доволен. Той е нашия Даш. Жив и здрав. Така. Нека да заповяда втория клиент. Втория клиент да заповяда, моля! Значи пак му правим същата гама. Значи първо почваме от силикона за гуми. Много съм доволен от силикончето и пак продължавам гамата да си взема. Значи препарат за джанти. Да, знаеш какво? Препарат за сухо измиване вътре. Седалки. Детално Значи чистене. детално чистене в смисъл и стават и за кожа и за нормални седалки стават. Универсален е. И за кори също стават, и за таван стават. Детално чистене, супер. Детално, да. Така. И след това гел за гуми. Представяме пак. Той си е постоянно с този гел. Постоянно с този гел, Е, с доволен, гъбичката да. е уникален. Миш в кълта Гъбичката е всякъде. И гъбичката е безплатна. Значи керамичната вакса. Пак за Това е нашия клиент. уникалната вакса. Това е... Нямам думи за тази вакса. Парино. Мерси, брат, много Къде се съм намира доволен. магазина? От Пазарджик. Титокар, Град Автокангар, град Пазарджик. Веспа 69. Нека да заповядат. Кой си обича колите, нека да заповяда. Аз си обичам Работим кола. нон-стоп, до кога имаме клиенти. Както и жената. Да заповядат. Много подаръци, много нещо, много Да. препарати, много добавки, много. Каквото си търсите за вашата Ролбари, кола. ролбари. Ролбарчета, спойлери, гъби, всичко необходимо за една кола. Моля да заповядате. Ауто Титокар. Хангара. Заповядайте в хангара. Църкви, аптеки, доктори, болници, всичко обиколила съм, вярвай ми. Нищо не ми помага да мога без теб, без теб. От вените ми кръвта ми тече, с нея пиша, аз обичам те, да съм с теб. Пак ще се удрям. Трябва да се удари. Днеска пак ще се удрям. Вижте. За 5 минути оправяме работа. Пак ще се възрам. И ще те блъска с хапчета, а кълъда ти дойде, че съм с тебе.
скъпи клиенти, докарвам си поредната кола. Нека за джантите да видим какъв ефект ще даде за джантите. Ще видим поредната кола си вкарвам и ще видим последъка. Пак ви представяме препарат за никелиране детайли, за всички видове никелиране детайли. Джанти, решетки, покай сега джантата. За какво става въпрос? И почваме. При всеки скандал вкъщи е ап и чини хвърчат, съседи звънят. Ненормална любов е нашата с теб, но я искам. Стъклата ще изпотроша, ще ти запаля къщата и всичко. Живота ти ще унищожа, ако ми кажеш, че за теб съм нищо. Да видят джантата за какво става въпрос. Разликата. В никела имаш Ти за мене и ще те блъскат с камчета, а кълъда ти дойде че. Давай. Има 28 продукта в чантата. Предлагаме нашата керамичната вакса на ретрото. Църкви, аптеки, доктори, болници, всичко обиколила съм, вярвай ми. Нищо не ми помага да мога без теб, без теб. От вените ми кръвта ми тече с нея. Карваме поредната кола. Още един ефект ще видим. Накрая ще го видим. В черна кола ще видим ефекта. Стъклата ще изпотроша, ще ти запаля къщата и всичко. Живота ти ще унищожа. Представяме нашата керамичната вакса за дръскотинките, предпазвана от слънце и от дъжд. Сега започваме. Ще гниеш вътре, мислейки за мене, и ще те блъскат с камчета. Ето е разликата. Стъклата ще изпотроша. Пътя ли е улица 50 на 80. Значи две коли може да си подсушите без никакви проблеми. Ако ми кажеш, че за теб съм нищо и ще те вкарам в лудница, ще гниеш вътре, мислейки за мене, и ще те блъскат с капчета, а кълъда ти дойде, че съм с тебе. Във всички райони вече приспивал съм колко заради тебе пребиван съм. Нищо не ме накара да мога без теб. Без теб. При всеки скандал вкъщи е ап и чини хвърчат, съседи звънят. Ненормална. Приятели, приключваме рекламата. Сега тук са вашите клиенти. Те ще ви отговарят дали са Повечето от тях доволни. са тръгнали. Да, те са 13 сега. Много сме доволни, заповядайте, имаме всичките продукти на Тито Кар, предлагаме и авточасти, всичките продукти имаме, добавки, Тито Кар, заповядайте на Автохангар. Както глезиме жените, така да глезиме и колите, момчета. Естествено. Е, това е. Заповядайте вътре. Значи, приятели, приключваме с рекламата. Съвсем различни продукти имаме. Ще чакаме вашите поручки. Долу ли сте, братя? Чакаме вашите поручки. Заповядайте, братя! Всичко е Цените са изгодни. Просто ще чакаме вашите поручки. От град Пазарджик се намираме. Преспа 69 е местоположението. Чакаме вас.
Телефонния номер има, адреса има. Служете се. Сидите се изгодни, изгодни.